Здравейте, приятели на TabletBG! Днес ще ви покажем Prestigio Multipad таблетите. Това са 10 и 7 инчов вариант на един и същ модел на Prestigio, поне като технически характеристики, с разликата, разбира се, в дисплеите. При единия ще можем да работим по-комфортно с интернет страници, да четем по-удобно книги, да гледаме филми, докато 7-инчовият вариант ще ни осигури по-голяма мобилност, компактност, по-тънък профил и по-ниско тегло. Prestigio Multipad разполагат с 1 ГГц процесор ARM Cortex, плюс това те имат 8 ГБ флаш памет, която ще ни позволи да съхраняваме филми, музика или пък работни файлове. Заедно с това имаме и микро SD четец на карти памет, така че да увеличим тази памет, ако желаем. Имаме микро USB портове, разполагаме с мини HDMI, стандартен изход за слушалки и тон колони. А при 10-инчовият вариант разликата е, че в добавка към всички тези портове имаме и стандартен USB 2.0 порт, който ни позволява да включим външни устройства, като да кажем клавиатура допълнително или пък USB флаш памет, която да улесни работата ни с таблета. Това, което виждате в момента, е Android операционна система. Тя разполага с някои подобрения, които от Prestigio са направили, така че да имаме по-атрактивно изглеждащ интерфейс, да имаме малко по-идейно направени икони, които, както виждате, разделят в различни категории приложенията, с които можем да боравим, така че бързо и лесно да можем да стигаме до тях. Разбира се, дисплеите са с капацитивна мултитъч функция, а това, което ни прави впечатление, че имаме и вградени веб-камери на двата таблета, както виждате. Интересното тук е, че теглото наистина е ниско. Този таблет тежи около 300-400 грама. Както виждате, можем да го държим с едната си ръка напълно спокойно. Естествено, след като имате Android операционна система, разнообразен софтуер е наличен. Благодарение на Android Market можете да инсталирате най-различни приложения, включително и по-леки игри, които може да играете на този таблет. Вече споменахме за цифровата мултимедия, от която може да се възползвате. Всичко, от което се нуждаете, на практика те го имат. Имат безжична свързаност плюс Bluetooth. Това, което може да направите, е да свържете посредством Bluetooth адаптера с вашия телефон и да използвате и безжична интернет свързаност от вашия мобилен оператор. Както виждате, тези таблети ни предлагат много симпатичен дизайн, тънък корпус, сравнително леки са те, така че функционални и евтини. Това са Prestigio Multipad. Ако отговарят на вашите изисквания, то TabletBG и раздела Prestigio е мястото, където да прочетете повече за тях.